Здравейте на всички! Добре дошли в поредното ми видео, което ще, както го нарекох, една такава поредица видеа, в които ще разказвам за някакви отделни части на тялото ни и как те са повлияни от цялата позиция на тялото, от стойката ни, как разни други части на тялото влияят на тези и как можем да си помогнем. Както вече казвах в видеото, което се нарича "За стойката", ще го видите в канала ми, ще дам като препоръка тук във видеото, ще го напиша и в описанието под видеото. Това видео за стойката, което записах, е база. Преди да слушате видео за някаква отделна част от тялото, ни препоръчвам да чуете това видео за стойката, защото то вече ще ви отговори на доста въпроси и ще бъде по-ясно да слушате за отделните части на тялото ни. Това видео, което сега слушате, което записвам, ще е за таза, за областта на таза, за тазовото дъно, за дълбоките ни коремни мускули и за връзката между всичко това с дишането. Видеото няма как да е кратко, да, тези видеа, пак да кажа, не са просто да ви позанимават и да ви дадат упражнения. Упражнения изобщо няма да давам. Затова, ако сте готови да разберете малко повече, сядайте удобно и слушайте. В моята група във Facebook, групата е "Тренирай с Дария", помолих преди време моите момичета и изобщо участници, т.е. са жени от групата, да си помислят какво биха искали да разберат относно тазовото дъно, връзката между тазовото дъно, корема, коремните мускули, дишането, изобщо как дишането влияе на тези части, как е свързано. Получих много въпроси, наистина много, за което съм благодарна. Това значи, че хората искат да знаят, но това значи и едно друго нещо, че горките жени просто няма кой да питат. И аз сега първо ще кажа и за този проблем, който съществува. Първо, въпросите ги събрах като някакви теми, да, защото имам супер много еднакви въпроси, които хубаво, но няма да ги чета всичките, да, така че ако не съм прочела конкретно вашият въпрос, не значи, че съм го игнорирала, просто съм избрала един от подобните на тази тема, но те ще ви отговорят. Плюс, ако чуете видеото, когато чуете видеото за стойката и изобщо за това как цялата позиция на тялото влияе на отделните органи и части, вие ще си отговорите на много въпроси. И тук в това видео сега няма да наблягам на някакви такива неща, които съм обяснила там. Така, първо да започнем. Ако се замислим, говоря за България, ние нямаме като цяло, като мисъл и идея все още в нашата медицинска система да има специалисти по тазово дъно. Вие сега ще кажете: "Да, Дария, не знам, виждала съм в болница, пише терапевт тазово дъно." Когато ми казаха, че има такъв терапевт, аз помолих първо да ми покажат как се казва, да го намеря в болница. И това, което видях при този терапевт, е, че прави терапия с стола. Стол на Емсел. Имам и въпроси за този стол. Ще отговоря, така че слушайте. Но това не е специалист по работа с тазово дъно, защото той просто дава ти някаква апаратура, машина, на която ти там сядаш и нещо правиш, което не е дълбоката работа с тазово дъно. И се оказва, че въпроси, които имат жени от към това какво се случва в техния таз, това не е само тазово дъно, изпускане, това са супер много проблеми. Аз ще ви прочита някакви въпроси, разбирате ли? Те всички са свързани с това. Ти просто реално не знаеш към кой да се обърнеш. Да, отивайки на гинеколог, той те разглежда и той външно какво да види, така, да, или да направи някакво изследване за каквото има там, флора, микрофлора и така нататък. Той някак си също не е толкова дълбоко запозната какво да прави с твоето тазово дъно. При невролог ли да ходиш, при хирург ли да ходиш, какво се случва? Реално в нашата все още Европа, източна Европа и Русия, за съжаление, все още сме малко далече от това да имаме подобни специалисти. И жените, ето аз видях, просто не знаят на кой да си зададат въпросите. Аз се надявам, че сега с това видео малко ще ви приоткрия завесата на това какво трябва да правите.
Аз веднага да кажа, аз нямам сертификация, някаква хартийка да ви покажа, защото за да получиш хартийка тазов терапевт, ти трябва да си кинезитерапевт или физиотерапевт, което аз, за съжаление, също като образование нямам. Аз съм просто човек, влюбен в движението. Аз минавам всички обучения, които минават, например, тазови терапевти, но не мога да получа тази хартийка. Тези неща, които аз ще ви разказвам, вие можете да си ги търсите в международна литература или където някакви източници, ако искате, pelvic floor, за проблемите с pelvic floor, ако говорите на английски. Аз ги взимам от международни обучения, от държави, които вече доста са напред с това нещо. Да, защо го казвам? За да знаете, че не съм просто тъй сега ще ви разказвам да си правите кегел. За кегел също ще говорим. Доста по-дълбоко ще ви давам по-дълбоки знания и преди да сме продължили, също това ще е малка минутка за само реклама, но това дори не е като реклама, това е да ви кажа, че аз имам курсове, единият се нарича дишане, тазово дъно, стегнат корем. Линк към него също ще намерите в описание към видеото. Към всички мои социални мрежи ще има линкове, за да можете да ми пишете, ако имате въпроси. В този курс дишане аз се занимавам конкретно с това, за което ще ви говоря днес. Този курс е изцяло най-базовия курс, ако искате да адресирате проблемите от към таза. И така, мисля, че преди да отговарям на въпроси, аз трябва да ви разкажа малко за това, как е свързано изобщо това, което е в тазовото дъно. Коремът ни там, как е свързан с дишането. Изобщо защо го свързваме това? И как дишането, защо дишането изобщо е някаква такава точка, в която се пресичат всички неща в тялото ни. Защо с дишането аз работя, когато работя с стойката на хората? Защо с дишането ще работя, ако има дискови херни? Защо с дишането работим, когато има в шия проблеми? Имах тук въпроси за шия. Ако има проблеми от към таза, тазово дъно, след раждане, секцио естествено, операции, корем, който не се прибира, ако има проблеми, изобщо болки в таза, защо аз ще работя с дишането за тези неща? Аз имам до мен една ето такава книга. Това е атласът на Нетър, който чете моята група, знае, че го препоръчвам на всички специалисти, които се занимават с човешкото тяло, и аз преди винаги съм имала само цифрова версия, но в момента си поръчах истинска и тя нарисана нова книга и е уникална. Това за мен е най-добрият анатомичен атлас. Не казвам, че това е най-добрият, аз казвам, че за мен е. И аз ще ви показвам някакви картинки и искам да ви покажа първата картинка, която ми честно е най-любимата картинка за вътрешността на човешкото тяло и по-скоро на нашия торс, на ето тази област, която е много важна, защото крайниците, крака, ръце, там те се движат, имат кости, те са някакви участници на движението. Но ето този правоъгълник, така да го наречем, рамене, долу към таза, към хълбочните кости. Ето този бокс, той е важен, за да можем изобщо да бъдем стабилни, правоходящи, да си движим тялото. И тази част, реално, ако се замислим, е толкова малко изучавана по принцип. Ние само тренираме, когато тренираме, мислим как да тренираме крака, бедра, седалище, ръце, бицепси, трицепси. Търсим си плочки на корема, търсим си гръб широк. Но какво се случва вътре? Ние реално някак си, за доста хора това изобщо убягва. И аз вече имам, иска да кажа, голям опит, не е голям опит. Опитът никога мисля, че не е достатъчно, но доста сериозен опит от това, че работя към дишането и как то е свързано с много неща, от много жени, които са минали курса дишане и тяхната обратна връзка. И най-интересното е, знаете какво, че доста често представяйки си, например, диафрагма, това честно ми беше казано от едно момиче, което не е срамно, разбирате ли? Откъде да знаем? Откъде? Че момичето каза, че си мислила, докато аз не обясних в курса дишане, че диафрагма е просто някаква такава съединителна
тъкан, мъничко нещо, като някакво сухожилие, ето тук. И когато разбираш, че диафрагма е огромен мускул, аз сега ще ви покажа, който е като чадър отвътре, заобикаля всичко тук вътре. И ако там, долу, да отворим тялото, да си представим, и погледнем така нагоре, ние ще видим наистина огромен таван. Това е диафрагма. Диафрагма е супер силен мускул. И ние сме длъжни да го използваме. Този мускул реално, аз мисля, че е не по-малко силен от седалищен мускул. Ние мислим за седалище, как да го тренираме. А защо не мислим за диафрагма, който е огромен мускул? А щом е мускул, той отговаря за някакво движение, нали? Аз сега ще ви покажа картинка. Ще се опитам. Това е вътрешното ни тяло. Искам да видите и аз ще ви говоря. Ето тази картинка. Обърнете внимание. Да, долу това е таз и виждате отстрани стърчащи костите на краката ни. И нагоре погледнете, всичко това върви и горната част е диафрагма, която е голяма. Просто си представете вътре как мускулите, какви силни мускули има. Сега ще ви сложа по-добре да го покажа с пръстите ми. Някакви неща. Ето така. Искам да видите. Погледнете. Това долу е таза. Това е срамната кост. Това вътре е, вижда ли се? Реално тазовото дъно. Тук започва гръбнака, прешлините, които са в кръста. Вървят нагоре прешлини. Погледнете тези големи мускули. Ето тези. Това е илиопсос, за който аз много често говоря. Това е вътрешен сгъвач на бедра. Той изобщо стабилизира отвътре тялото. Погледнете как всички тези мускули в крайна сметка се преплитат и това отгоре е всичко това. Аз ще покажа още отделна снимка на диафрагма. Но всичко това отгоре голямото е диафрагма. Погледнете как мускулно вътре всичко е свързано. Мускулите от тазовото дъно вървят и се преплитат фасциално горе в диафрагмата ни. Това е моята любима картинка на нашето тяло отвътре. Защото тя показва тези уникални връзки, които имаме. Ние си мислим, че тук отделно нещо горе, там долу тазето отделно, а вътре всичко са мускули. Фасции. Едно през друго се преплита и е свързано. Цялата тази работа вътре на този мускулен, огромно парче мускули е свързано. Видяхте, да? Как вътре всичко се преплита едно в друго, в прешлените тазово дъно. Мускулите от бедра, от тазобедрени стави се преплитат и всичко върви нагоре. И да, всичко това е свързано. И това е една от причините, по които аз ще кажа после как да работите с тазовото дъно, че трябва да се работи не само с някакво стягане на нещо, да, ще поговоря за топчета там, които се препоръчват и така нататък, кегел, а трябва да се работи. Разбирате, да? По тази картинка. Вие разбирате, аз съм сигурна, че трябва да се работи с тазобедрени стави. Виждате как всичко е свързано? Мускули от стави, от бедра, как вървят нагоре и са свързани с тазово дъно. Аз ще ви показвам и тези връзки. Трябва да се работи с раздвижването на таза, за да има движение в мускулите покрай таза. Трябва да се работи с раздвижването на гръдния кош и мобилността, за да имаме движение в диафрагма, в мускули покрай ребра и всичко, което върви надолу. С две думи, за да се работи с тазово дъно, с коремната област, за да бъдат те отвътре стабилни, еластични, движещи се, вие трябва да работите с цяло тяло. Това много добре обяснявам във видеото за стойката, но и тук ще имам въпроси, за които ще отговоря отделно, че да, нашата стойка влияе на това как ще изглежда и как ще се чувства нашият корем, тазово дъно, всички органи в таза, в коремната област, в кръста. Стойката влияе. Трябва да променяме тези неща, ако имаме супер голяма чупка в кръста и таз паднал напред. Ако имаме такъв на вид гръден кош и всичко, това влияе. И работа с тазово дъно, аз мисля, че вече на 15-та минута от това видео трябва вече да сте отговорили на въпроса дали с кегел се работи, с упражнения на кегел се работи с тазово дъно. Разбирате, че те са такава малката част. И аз ще ви показвам още в тази книга страхотни картинки за това, че
малката част от това, което тазово дъно изобщо може да се включва. Разбрахте, да? Видяхте по картинката, че диафрагма е нещо наистина огромно и голямо. И аз сега ще ви го покажа още веднъж, само като отделна картинка. Аз искам да ви покажа. И това е, картинката е все едно отдолу, гледате нагоре към диафрагмата, там отвътре. Представете си, че вие гледате отвътре. Погледнете, малко ми свети. Колко е голяма, това е диафрагма. Всичко това, обърнете внимание, и сега ще го направя така, че да се вижда добре. Всичко това е диафрагма, ако гледате отдолу. Това виждате, това е гръбначният стълб, който върви отдолу. Тук влизат вени, големи артерии, които вървят към сърцето. Демек сърцето, аз го казах и във видеозастойката, се повлиява от това как работи диафрагма. Малко ми свети някаква лампа тук, която имам. Но всичко това долу е диафрагма, което е огромен мускул. И диафрагмата е огромна помпа, която помпа нещо тук отвътре. Пак да кажа, щом това е мускул, щом е направено като мускул, този мускул трябва нещо да прави. Разбирате ли? И диафрагмата отговаря за движението на всички вътрешни органи, включително на органите на тазовото дъно. Затова вече въпросът как да адресирам проблемите с тазовото дъно, с матка, с уретра, с какво ли не е там вътре. Това трябва по някакъв начин да ви вържа към диафрагма, защото тя е нещо голямо в тази област, която по някакъв начин трябва да задейства всичкото, което имаме. Аз лека по лека така ви вкарвам мисъл към това, че за да помислим какво да правим тук, ние трябва да гледаме по-навътре, а не от към външните мускули. Затова разказвам детайлно в видеото за стойката. И наистина дишането, защото диафрагма е дихателен мускул, дишането е едно от най-първите неща, които трябва да се отработват и да се мислят, когато вие мислите за вътрешните ви органи. Диафрагма, която сега разглеждахме, този голям мускул горе, е дихателна диафрагма, но ние имаме още около 7 диафрагми в тялото ни. И едната от тези 7-те още е тазовата диафрагма. Дори в атласа аз ще ви покажа, че тя се нарича диафрагма, пелвик диафрагма. Диафрагма на таза. Демек тазовото ни дъно е също диафрагма. Всичките ни диафрагми в тялото, те са от стъпала догоре там в черепа, гърлото, навсякъде. Те са свързани и те работят в синхрон. Трябва да работят в синхрон. И затова вече успявате да схванете мисълта, че дихателната диафрагма, нейното движение задейства или е свързано, или просто трябва да се движат синхрон с другите диафрагми, демек и диафрагма на тазовото дъно. Значи диафрагма на тазовото дъно ще бъде повлияна от диафрагма, която е дихателна, защото тя е голяма, по-голяма. Тазовата диафрагма не е пак също някаква тънка линийка малка или някакъв сфинктър във вагината или в ануса. Аз ще покажа картинки. Тазовата диафрагма е също комплект от мускули, които държат органите ни отдолу. И те трябва по някакъв начин, тези мускули, да се задвижват, за да бъдат еластични, стабилни. Да? Не можем просто да стягаме нещо там с някакви топчета. Към това ще стигнем също. Просто искам сега да започвате да мислите, че диафрагми трябва по някакъв начин да се движат, някакъв синхрон една с друга. А как? Аз дишането. Исках да кажа нещо още, но няма какво да го умувам. Дишането. Тазовата диафрагма се задвижва и се включва. И изобщо се включва нещо там долу в таза от дишането. Ние не можем да го стискаме и да стискаме, по-скоро да го контролираме и стягаме, като, например, бицепс, моят любим пример.
тези вътрешните диафрагми се задействат от дишането, което ние трябва да осъзнаем как се случва и тогава те ще работят както трябва. За съжаление, дишането при повечето хора не се случва както трябва. Причини милион, мога да ви ги кажа всички, но сега не искам да наблягам на това много. Защо не дишаме правилно? Демек, тези неща с диафрагмите и с дишането трябва да се разберат и да се изяснят, да се отработят и в последствие те ще бъдат неконтролирани от нас, но ще се случват сами по себе си. Разбирате за какво говоря? Това е един от най-често задаваните въпроси по принцип и тук сега, когато аз ще прочита въпроси още някой. Как невъзможно е постоянно да си контролирам дишането, как ще се случи това? Аз разбирам, че правим около 20 000 вдишвания и издишвания на ден, как да го контролирам? Няма как. Вие трябва съзнателно да пренаучите тялото, да отработвате в някакви практики, които, например, имам аз моя курс дишане и това ще стане вашият нов навик. Не трябва да се стиска нещо. Вие не можете да го стегнете и да го осъзнаете. Това е често също въпрос. Как да разбера, че включвам тазово дъно? Почти няма как да разберете. По-скоро можете да разберете, когато правите нещо неправилно, когато вие правите външно усилие. Стискате топчета, уреди, столът на Емсъл, кегел, стискате нещо съзнателно. Това трябва да ви наведе на мисълта, че това е работа с някакви външни мускули, които не могат да задействат вътрешните диафрагми. Не могат. Стискания и напрягания са абсолютно ненужни в работа с таза, с вътрешните мускули на корема, тазовото дъно. Всичко се отработва с дишането меко и внимателно. Сега, искам да ви покажа следващата картинка, с която да ви дам връзка как диафрагма е свързана и с коремните ни мускули. Тези коремни вътрешни мускули, напречен мускул вътре в коремната област, който върви, така неговите влакна вървят. Ако прав мускул, който ние търсим като плочки, върви така надолу, то този вътрешен е вътре, ние не го виждаме, но той прави този корсет в коремната област, който ви държи вашето коремче да не пада постоянно напред, когато вие не го мислите и не го гълтате. Вътрешен напречен трансверсус абдоминис. Аз сега ще ви покажа тази връзка. Искам да видите и да осъзнаете. Погледнете. Идвам по-близо към вас. Ето така. Виждате? Това са нашите ребра. Да? Там е диафрагма вътре. Тя тук не е показана. Ето това, тези влакна, обърнете внимание. Ето тук. Това е бялата линия на корема, която често след раждане особено прави диастаза. Защо? Защото точно този напречния вътрешен мускул, който по време на бременност трябва да се разшири, той в последствие остава, да го наречем хлабав, да го нарека с лесни думи. И той не може да държи тази бяла линия стабилна и тя пропада навътре. Тя става такава една отпусната. Обърнете внимание. Чакайте. Ето го този трансверсус, тези влакна вътре, бяла линия. Но той е голям вътре, той е просто малката част. И погледнете как всичко е преплетено и свързано с диафрагма. Диафрагма е основният мускул, който включва този напречния коремния мускул, който ви дава стегнат корем отвътре. Без да гълтате, без да напрягате, без да имате диастаза и хлабава бяла линия по центъра на корема. Напречния мускул. Той е свързан с диафрагма. Искаме или не, щом той е свързан с диафрагма и щом той е някакъв дълбок, девек ние не го виждаме. Ние не го виждаме тук отвън. Ние трябва да се замислим, как можем да го тренираме? Как, например, можеш да тренираш сърцето си? Замислете си. Или червата си. Да? Няма как. С упражнения някакви, но ние можем да се научим да дишаме правилно, за да може диафрагма да помага на този мускул да се стяга и да се включва и да се отпуска, когато трябва да бъде еластичен. С диафрагма. Много ми е сложно, признавам.
може би да обясня на жените, че не коремни преси ви правят красив корем. Коремните преси, свивания, работят само за прав мускул. Неговата функция на правият мускул, той върви от тук и отива долу към срамната кост, е да събира гръдния кош и таз. Това е. А вашият напречен, който е огромен, голям, като курсет пред цялата тази окръжност, той по този начин не се тренира. Неговите влакна вървят така. И те трябва с нещо така да се затягат, да се отпускат, да се затягат и да се отпускат. И това е само дишането. Само правилно дишане. Лека по лека, да, ние с вас започваме да разбираме нещата. Аз прилиствам книгата ми към вече органите на таза и на тазовото дъно, защото искам да поработим, да поговорим за тях. Защото смятам, че за корема, как да имате стегнат корем, аз обясних вече, просто повече няма какво да кажа. Да? Стегнатия корем от всякъде е нещо, което имате вътре мускули и те се включват и работят само от правилното дишане. Упражнения, дай упражнения за стегнат корем. Както казвам на моите момичета, много искам момичета, когато трениращите с мен, когато казвам, моите момичета могат да потвърдят, може ли да потвърдите? Повярвайте, аз мога да говоря милион пъти, но докато една от всичките ви, да, едната от нас, те се вика, го потвърди, не като инструктор, който, нали, иска сам да си продаде курсове. Просто една жена, дето ти разбираш, че тя е същата жена като мен и тя ти потвърди, че така се случва. Знаете колко понякога това помага и мотивира? Да, момичета, които тренирате с мен. Аз винаги ви го казвам, аз смятам, че тези, които тренират, отдавна разбират. Всяко ваше движение и всяко ваше упражнение ще е за корем, ако знаете как да дишате. И изобщо не правим коремни преси в моите тренировки. Това е. И моите момичета имат такива готини кореми. Просто, не знам, ако някой иска дори, може някакви снимки да ми даде, ако мога да пусна да се видят коремчета, защото аз имам вашите снимки, но не смея да ги поснам, докато не ви дадете разрешение. Коремчетата са страхотни, защото всяко движение на всяка една част от тялото, ако ви знаете как да дишате, ще е упражнение за корем. Така че въпросите, аз после ще мина по основните въпроси. Да? Сега просто ви давам някаква информация, за да не започвам да се объркам какво съм казала, какво не. За корем, това е което исках да кажа. Всяка една жена заслужава да има стегнат корем, но това ще се случи, ако се научите да дишате, да не напрягате нещо. Това е основното, да. Пак имам въпроси за това, как да разбера, че правилно разбрах дишането, правилно дишам. Това ще е, когато вие не напрягате нищо специално. Не стягате, не стискате, не мъчите, не напрягате. Разбирате ли? Правилното дишане е когато вие отвътре усещате свобода. Нещо вътре леко гаделичка, така да кажем. Затяга се, но това никога не е напрежение отвън. Никога в дишането вие на издишване не трябва да направите и така да се свиете. Абсолютно не. Абсолютно не. Това веднага изключва вътрешната работа на мускули. Те минават само на външната работа и това е. Стягане, стискане не трябва да има, когато говорим за работа на вътрешните мускули, на мускулите на корема, на тазовото дъно, на диафрагма, на гърба, на кръста и така нататък. Дайте сега да поговорим за тазовото дъно малко повече, защото тези въпроси просто са, честно, аз не очаквах толкова въпроси и такива. Честно, болка, женска болка, чисто женска болка от към това, че ти не знаеш при кой да отидеш с тези проблеми и просто се луташ. Тазовото дъно, момичета, мили мое, това не е, както казах вече, просто някаква дупчица, някакъв сфинктер. Аз ще ви го покажа сега. Тазовото дъно, това е като кошница там долу, в таза, в която държи всичките органи. И тези мускули, които са тазово дъно, те са много,
те са силни, те са големи и те не са някакъв един мускул, с който да работиш. Аз само искам да видя дали имам по-добра картинка, но мисля, че тази ще ви я покажа сега. Да, ето тази ще покажа. Просто искам да видите, това ще е вътрешния поглед на тазовото дъно. Демек сега гледаме, все едно аз очи навътре. В тялото сложих и отгоре гледам моят таз. Да, разбирате. Отгоре гледам към моят таз. Искам просто да видите. Мускули, които са... И сега ще дойда. Ето, обърнете внимание. Ето това е. Аз гледам отгоре. Да? Отгоре поглеждам какво се случва. Това са тук. Гръбнак, да. Очаквайте си, затворих микрофона. Гръбначния стълб и аз гледам отгоре. Тук това виждам вагината, виждам ануса и погледнете всички тези мускули. Погледнете. Колко вътре има мускули, които са реално част от тазово дъно. И сега ми отговорете, когато вие само ето с този тук мускул правите кегел и стискате топчеца. Само тук. Отговорете си на въпрос, опитам се да свети тази лампа. Как да застане ето така. Дали всички тези, погледнете, всичко това е тазово дъно и седалищни мускули тук. Дали всички тези мускули участват в това, че вие стискате сфинктри, задържате урината, стискате топчета, на столата на Емсъл правите някакви там помпания и носите йо-йо топчици вътре. Отговорете. Дали всички тези мускули се задействат от това, че вие в сфинктър, в една малка такава дупчица, нещо сложихте или нещо правите? Мисля, че отговор може дори, ако го задам на 4 годишно дете, да ми отговори. Ако му покажа, да кажа, ако ти правиш нещо само в едно място, дали на другото място нещо покрай него се случва? И мисля, че отговорът ще е много ясен. Аз просто сега да гледам снимки да ви покажа. Например, да ви покажа малко по-отблизо гледката отпред на женските органи. Вулвата и това, което ние виждаме. Ето, погледнете. Да, ето тук. Ето ги ануса, всички малки дупчици. Погледнете колко неща има още, което си е тазово дъно. Колко мускули държат всичко това. Отговорът мисля, че е ясен и аз мисля, че всеки, дори малко дете, разбира, че за да работиш с тазово дъно, трябва да правиш нещо повече от просто стягане и стискане. И трябва да разбираш, че щом толкова мускули са част от тазовото дъно, може би малко по-дълбоко трябва да се замислим, а какво можем да правим? Тазовото дъно, както вече казах, е диафрагма. Реално е диафрагма, която са всички мускули, фасции, лигаменти, какво ли не, нерви, е свързана нагоре с диафрагма на дихателната диафрагма в гръдния кош. Те трябва да работят в синхрон. Ето така стоят. На вдишване, чуйте, на вдишване. Диафрагма, която дихателната, голям чадър, става по-плоска, отива надолу и това отпуска малко диафрагма на тазово дъно. Вдиша. А на издишване диафрагма, дихателната, прави е такъв чадър, затваря се и затяга като помпа всичко отдолу и се надига всичко отдолу. Вдиша. Долната е тазово дъно. На издишване всички органи се движат. Всички органи получават само масаж. И сега каза много важно нещо. Вашето тазово дъно, една от основните му цели, не цели, това идеи, които то трябва да извършва, е да бъде еластично. Не стегнато, не отпуснато, а еластично. Какво е еластично? Представете си ластик. Той се разтяга и се събира, разтяга и се събира. Той не стои постоянно събран. Това, което, за съжаление, Боже, ако ме гледате лекари, гинеколози или тези, които препоръчват кегел, много ви моля, отговорете си. Дали кегел, когато вие стискате, ще помогне диафрагмата да е еластична цялата?
Отговорете. Според с мен, Дари, как може да казваш, Кегел е измислил преди толкова години? Кегел го измисля, защото той не знаеше първо тогава още тези данни и неща. Той разбираше, че жените почват да се подпикават, извинявайте, това го говорим открито тук, да, в това видео. Какво да прави? Той измисля уред, който да измерва как могат да стискат с вагината там нещо. Да не се изпускат с уретрата там, къде какво пъхаше. Но това той показател беше колко силно могат да стиснат и да затворят кранчето. Но вие разбирате, че ако тръбите от всякъде не държат добре налягането, колкото кранчето да го държите стегнато, в един момент то ще изпусне. Това вече са доказани абсолютно неща и аз от моите кейсове, когато се обучавам за тазово дъно, знам, че жените, които наблягат на Кегел, на стискане на някакви уреди, аз мисля, че вече отговарям на въпроси, които имам, на стягане на нещо вътре, пръчици или нещо там, в последствие тяхното кранче започва все повече да пропуска. Защото тяхното тазово дъно, дори не тазово дъно, а тези сфинктери стават много напрегнати, а напрегнатото много не е силно. То напротив, то не успява да държи. Разбирате ли? И вие, това е постоянно тичане до тоалетна и разбираш, че още ти остана и искаш пак да тичаш. Или малкото, първото желание да пишкаш и вече ти трябва веднага да намериш тоалетна. Ето това е пренапрегнато тазово дъно. Веднага да тръгнем към това, че цистити, да, защото имах въпроси, цистит. Лекуваме с какво ли не. Таблетки, пак някакви там, не знам, билки, какво ли не разбирайки, че цистит, това е като възпаление в пикочните пътища, да. И това възпаление е заради неоптимално излизане на урината и остава се едно, не до края. И това дава възпаление. А защо не до края? Защо постоянно вие пишкате и все едно не до края? Това е тазовото дъно, което да, трябва да се следва дали е прекалено отпуснато, но при повечето жени, за съжаление, особено които правят кегел постоянно или някакви такива неща, то за съжаление е пренапрегнато. То не може да се отпусне, да се стегне. Или е много хлабаво, но в повечето случаи при цистите, това също е като изследване направено, то напротив е пренапрегнато. И сфинктерите не могат добре да се отворят, всичко да излезе. Все нещо там пристискат. И тази неизлязла урина ви дава възпаление. Обърнете внимание на това какво се случва в тазовото ви дъно. Как вие сами да обърнете, да, дет се вика. Пратете ми видео как дишате. Аз веднага ще ви кажа какво се случва с тазовото ви дъно. Ако вашето дишане е тазовото дъно не работи. Ако вашата стойка отгоре е шия, вашето тазово дъно не работи. Имаме директна връзка между прешлините и тук в шия каквото, как стоят прешлини, как изобщо нервите тук, горе, и там, където кръста таза и тазово дъно. Ако тук имате напрежение, глава така, това е нервните окончания е свързано с прешлините в кръста и с тазовото дъно. Ще имате проблеми тук. Ако имате проблеми тук, ще имате проблеми тук. Свързани са. Виждайки вашето дишане, аз веднага ще ви кажа какво се случва в тазовото ви дъно. С тези сега мисли искам да разберете, че с тазовото дъно не се работи от стягане и стискане на нещо. Това е основната мисъл. С тазовото дъно се работи с дишане, за да можете отвътре да включите тези движения, които са важни и оптимални. С тазовото дъно се работи, като се работи с мобилността на таза и тазобедрени стави и седалищни мускули. Също така, виждайки седалищни мускули, които са мекички, такива едни плоски и дупето почти го няма, това също може да доведе до мисълта, че ако не тренирате добре седалищните си мускули, които не е за красота, за здраве, вашето тазово дъно не получава нужната подкрепа от големи мускули. Погледнете. Картинка. Това е сега, ако гледаме, все едно жената е легнала така с краката и вие я гледате пред вас, като гинекологът ви разглежда. Това.
Погледнете. Идвам при вас. Вижте. Ануса. Лагина. Това е дупето. Да, жена лежи в едностворни крака. Седалищни мускули. Глутеусите. Погледнете. Как са свързани с мускулите. Ето тези тук отстрани. Това е леватор ани. Ще кажа за него. Анус. Леватор ани. Момичета, които са в курса за дишане, го чуха. Леватор ани мускули от двете страни. И те са свързани с седалището. Седалищни мускули. Погледнете как е преплетено. Разбирате, че вашето седалище е важно, за да могат да работят мускули в тазово дъно. И сега възможно ще разберете, че вашите клекове, в които вие клекнахте и когато се изправяте, инструкторът ви казва или вие сте научени, стисни дупе. Вие какво правите? Вие само си пренапрягате тазовото дъно. За леватор ани да кажа, както показах, че тези мускули, пак ще ги покажа, анусът. И реално вие искам да разберете, че ето тези мускули, леватор ани, които са реално, виждате като триъгълниче отдолу. Тазовото дъно има два триъгълника. Аналният триъгълник и виждате горе вагиналният триъгълник. Вагина, анус. Мускулите отдолу, които реално държат вашето тазово дъно и отговарят дали вашето тазово дъно ще може да удържи органите, са леватор ани. Затова аз, например, в курса ми уча, че издишването можете да си пробвате, да се научите как да включвате по-добре тазово дъно и да си представите, че издишвате от анус. Но, както вече казах, без да стискате. Ако вие стискате дупето при издишване или при упражнения, вие напрягате тазовото дъно. И в един момент то няма повече да издържа от това напрежение, ще започне да пропуска. Движенията, по-скоро усещанията, пак да кажа, трябва да са отвътре много такива едни вътрешни, приятни. Дори една момиче ме пита, ако усещам вътре някакъв гъдъл между вагината и ануса, да, това е усещане. Лек гъдъл отвътре. И вие трябва да разбирате, че леватор ани, който е покрай ануса, тези мускули трябва да са точно тези, които работят, когато вие мислите за тазовото дъно. Те трябва да се надигат, да се отпускат, да бъдат еластични. Те са свързани с седалищни мускули. Седалищни мускули са свързани с мобилността на таза и на тазобедрени стави. Момичета, ако вашите тазобедрени стави са така затегнати, вие едва можете да седите и изобщо ви е болезнено да въртите краката или таза, как очаквате всички тези мускули в тазовата област да бъдат еластични? А това, пак да кажа, това е основната тяхна функция, за да имаме здраво тазово дъно. Имаше голямо изследване, дори можете много лесно да го намерите, ако потърсите. Беше направено едното от първите, сега вече има много, на някаква конференция за пилатес, йога, инструктори, такива, някакво такова нещо преди много години, може би 2012 беше първото такова голямо, където им предложиха всеки, който иска, нали, това са специалисти, инструктори, които уж работят с дишането, знаят как стегни си, корема, пък таза, тазово дъно, дръдата. И им предложиха на ехограф, да измерят, да ги гледат какво правят мускулите, когато ти им казваш, стегни тазово дъно, издишай и стегни тазово дъно. 90% от тях, а това са специалисти, които работят с това, вместо да го стегнат и да се види това дигане и леко засмукване и отпускане, те напротив го избутваха и напрягаха и направо го изтласкваха от себе си. Това беше видяно. Дори съм видяла конкретно на ехографа как се случва. Затова, пак да повторя, един от основните фактори, които трябва да разбирате, когато вие работите с тазово дъно, не да го стегнете. Повечето от вас го имат пренатегнато тазово дъно, а да го направите еластично. Вие трябва да усещате, че го отпускате на вдишване, а на издишване лекичко там отвътре от покрай ануса затягате без напрежение. Фактът, че се напрягате, когато дишате и правите упражнения, говори, че правите нещо не както трябва. За Кегел разбрахте, да, моята мисъл. Аз просто искам всеки, който иска да ми докаже, че Кегелът е основното упражнение, което трябва да се прави, да ми отговори. Какво включва Кегел?
включва сфинктери. Аз ви показах тазовото дъно. Това са супер много мускули. Аз мисля, че всички основни картинки показах ви и видяхте. Супер много. Това е кошница, в която има какво ли не, което е свързано нагоре с илиопсола с прешлените на кръста, диафрагма, с седалище, с мускулите в таза, тазобедрени стави. Как можем да говорим само за стискане на топчица или работа на столата на Емсъл, който също е просто стягане, мускулно, да, мускулно, забравих думата, мускулно стягане, когато трябва не само да се стяга, да се учи отвътре да бъде спокойно, еластично и това се работи с дишането. За тазово дъно, за проблеми с тазово дъно се работи с дишане, с правилното включване на диафрагми. За стегнат корем отвътре се работи с дишане. За стойката се работи с дишане и раздвижване. Тазът, гръдния кош. Ако вашата диафрагма работи оптимално, вие няма да имате напрежение. Ето тук и постоянно не дишате с раменете. Когато няма напрежение ето тук, вие няма да сте ето така. Погледнете. Вие веднага ще усетите, че нещо се отпуска. Всяко ваше издишване издължава вашето тяло и прави прешлените малко така по-дълги и не ви се иска да се стиснете. Ако вие работите за вътрешния си корсет, за който говорим, когато дишаме, да, правилно, вие ще имате опора тук. Ако имате опора в центъра, помислете, много ви моля. Няма да ви се иска да бъдете така. Центъра нещо ви държи. Ако ви държи нещо в центъра, а това са и прешлените отзад, вие ще имате доста по-здрав кръст, гръб. Всички тези чупки, сега ще почна да отговарям, но вече казвам, когато прекалено голяма чупка в кръста, хиперлордоза, паднало напред таз и корем, това е отсъствие на силата отвътре. А тя как се прави силата отвътре? Включване на напречния мускул, който се включва само с дишането. Но дишане, пак да кажа, не напрягащо, стискащо и така нататък. За цистита казах, да? Аз не казвам, че това е причина от към тазова дъно. Това е една от причините заради недостатъчно... Излизаме българска дума. Деме, когато пишкате, нещо малко остава, защото сфинктерите са пренапрегнати, защото мускули на тазово дъно са много стегнати. Трябва да ги учите да бъдат еластични. Едно от основните неща, на които жена с проблеми с тазово дъно трябва да се научи, е да отпуска тазовото дъно мускулите и после леко да ги събира и стяга, не да ги стиска постоянно. Изпускане, инконтиненция, проблеми от към дебелото черво, проблеми от към изхождането, проблеми с болки по време на секса, по време на някакви упражнения, които усещате, че не ви окей там в таза. Всичко това е неоптимално дишане и неоптимална работа на мускулите на тазовото дъно. Вие видяхте мускули на тазово дъно, още веднъж да ви кажа. Това е огромен комплекс от мускули, които просто не едно, две, те са просто 100. Така да го кажем, може би не е 100, но са много. И всички те трябва да работят в синхрон. Когато тренирате, това също да започнем лека по лека да отговарям. Когато тренирате, когато правите упражнения, вашето дишане трябва да е съобразено с това. Много е важно първо да се научите да включвате отвътре всичко, без напрежение, за да няма повишаване на налягането навътре в корема. Когато вие, дигайки тежест, например с ръце, правите вместо издишване и затягане на корсета отвътре, правите и спускате корем, тук напрягате и всичко пускате надолу като напрежение или правейки коремни преси. Надигате се с гръдния кош и вместо коремчето хубаво така отвътре да се затегне, не да се стегне, да се свие, а отвътре да се засмука. Вие напротив напрягате и той изкача като хълмче едно такова. Вие само повишавате налягането вътре в тазовата област и влошавате ситуацията с тазовото дъно. Тазовото дъно трябва да е и да работи като едно такова нещо лекичко и засмукващо се. Аз сега ще започна да отговарям на вашите въпроси. Да, видеото ще е дълго. Ако искате, спирайте до тук. Ако искате, продължете после с въпросите, които ще отговарям. Но смятам, че
тези от вас, които искат да разберат малко повече, ще намерят време да го изслушат. Знам, че видеото вече е дълго, но няма как накратко. И така, започвам лека по лека с въпросите, които пак да кажа. Ако не кажа конкретно вашия въпрос, просто защото ги комбинирах. Един от въпросите беше, че Дария, ако аз правя твоя курс дишане и въпреки това правя неправилно дишането, дали това ще навреди? Да, може да навреди. Пак да кажа, ако вие, правейки моя курс или някакви други там дихателни практики, неща, не знам, усещате, че на издишване, вие усещате някъде напрежение, това не е правилно. На издишване вие трябва да усещате лекота. Вие, това го казвам винаги, трябва да усетите отвътре някакво стягане, а не отвън стискане. Затова препоръки понякога, че на издишване трябва да направите това свиване на гръдния кош, не са правилни. Вие отвътре трябва да затегнете ребра в гащи, коремчето навътре, отвътре. Ако отвън, при издишването, вие забелязвате, че правите напрежение, хълчи, всички вени чак се напрягат, не дейте така да правите. Разберете как да дишате. Чуйте пак и пак и пак. Това е навик, който се пренаучава. Вие тук трябва да направите нови невронни пътища, за да се пренаучите, защото сте дишали, не знам, 30, 40, 50 години по един начин, който е довел до някакви проблеми. Така че ако правейки моя курс, добре ще говоря за моя курс дишане, вие усещате, че не сте сигурни, какво трябва да направите? Трябва да напишете: Дария, може ли да видиш моето дишане? Да, можете да си навредите, ако вие вместо да засмукате отдолу, както аз показах всички тези мускулчета на издишване, вие напротив ги натискате надолу. Ще се напикаваме тогава, мили моя. Че при правене на дишането усещам лек гъдъл между ануса и влагалището. Правилно, лек гъдъл отвътре трябва да се усеща. Това е нормално. И другият въпрос, че отвън не се вижда, че нещо се стяга. Ще видите как се стяга нещо отвън, когато вече много добре се научите да се стягате отвътре. Отвън не гледайте, искам просто да няма хълм стърчащ, но стягането е отвътре. И пак да отговори на въпросите. Това, както аз уча да дишате, няма как да го контролирате и да дишате така в живота. Това е да пренаучите тялото си. Затова правим упражнения. В курса ми дишане раздвижваме таза. Както казах, ако вашият таз е нераздвижен, вашето тазово дъно и корем няма да работят нормално. Ако вашият гръден кош е нераздвижен, вашата диафрагма няма да работи нормално. Затова ги раздвижваме, което е много важно. И променяме нашата стойка, за да можем да бъдем оптимални в дишането. И не, в живота ние не трябва да мислим как дишаме. Това ще стане навик. В живота вие няма да мислите и ще дишате лекичко през носа, но в един момент ще забележите, че вече няма това дишане в живота. Вие ще си дишате ето тук, там с вътрешната оптимална работа и не трябва да го мислите. Вие в живота не трябва да мислите: вдишах, а сега затягам тук. Не! За това са практиките. Да се пренаучи подсъзнанието ви. И то ще се пренаучи. И в един момент вие ще дишате така и в живота си. Но в живота не трябва да така да дишате. Абсолютно не. Първо дишате и отработвате с движения, с практики, а после ще видите как ще се промени в живота ви. Не дейте да мислите как дишате в живота си. То ще стане така, ако пренаучите тялото си. Следващия въпрос. Момичета, имам толкова много въпроси от към гинекология и какво ли не, и си викам, то няма на кой да ги питаш тези въпроси. Представите ли си? Продължаваме. Така, въпросът за стойките. Имаше въпроси: Дария, ако има много голяма чупка и детето ми има, виждам това, и как мога да се справя с хиперлордоза. Дария, сред раждането има много голяма чупка в кръста, тазът напред, коремът напред не се прибира. Мили мои, работа с вътрешни дълбоки мускули. Докато отвътре няма този корсет, който да държи тялото ви, колкото и да се опитвате да връщате таза, той не може, защото вътре не го държи. Това са слаби мускули вътре, това са слаба коремна стена, която дърпа напред. Ако вашият таз е напред, вашите органи напред, коремът напред, естествено, че тазовото дъно няма да е в нормално състояние. Така че с хиперлордоза, както и с обратна позиция на таза, когато е много навит навътре, вие сте така, се работи дишане и научаване на вътрешния корсет да ви държи.
този въпрос на всеки мисля, че вече трябва да съм отговорила. Как се работи с стабилността отвътре? Не с външни мускули да си стягате нещо, а отвътре да имате това, което ще ви държи. Следващия въпрос е, тези въпроси имам няколко. Това е болки по време на секса, болки по време на началото, на влизането, на когато заболява някъде към диафрагмата нагоре. Да, въпрос беше точно по време на половия акт. Нещо там вътре, усещам, че нещо към диафрагма. Да, това една от причините е неоптимална работа на тазовото дъно. В повечето случаи това са много стегнати мускули, които ви трябва с дишането да научите да бъдат еластични. Постепенно с включване на дълбоките мускули там в кора вътре, да върнете позицията на тази на гръдния кош. Да няма ето това падане напред и изместване. И всички тези болки, болезнени усещания идват точно от това, че нещо там вече не е както трябва. Нещо е изместено на някъде, нещо е пренапрегнато. В някои случаи много отпуснато, например. Но да, това е за вас да се замислите какво се случва във вашата диафрагма, тазовото дъно, коремните, дълбоките мускули. Отговорих на въпроса, надявам се. Да, свързано е. Въпрос за също много болезнен цикъл и особено силни болки, когато жената, момичето, първият ден изобщо жена взима, дори болничен, когато е цикъл. Това също не е норма. Не дейте да казвате, аз съм така от малка, майка ми беше така. Това не е нормално. Месечният цикъл на една жената трябва да преминава. Да, окей, малко неразположение може да има, но като цяло не е нещо, което изисква да лежите един ден вкъщи или, например, супер силно кървите. Това също трябва да ви насоча към това, че в таза и в тазовото дъно нещо не се случва оптимално. Защото, пак да кажа, не е генетично и не е норма, не е вашата особеност. Месечният цикъл трябва да преминава нормално. При нормални усещания на някакъв дискомфорт може малко да заболи корема, но не е нещо супер болезнено. Така че да, ако вашият месечен цикъл е супер болезнен, това пак говори за нещо в таза. Аз да кажа още веднъж, че яйчниците, матка, уретрата, пикочния мехур, дебелото черво, защото имам въпроси тук също, когато ректоцелия се нарича, дебелото черво се отпуска, пикочния мехур и уретрата и всичко се отпуска, да, когато започваме да се подпикава пролапс на органите, на матка, органите се свличат надолу. Това значи, че тазовото дъно не може да ги държи. Всички органи си имат малки връзчици, на които висят и са вързани, лесно да кажа, към някакви там фасции и другите мускули. И когато тези връзчици започват да се отпускат заради неоптималната работа тук, при голямото напрежение, дишането няма и тук всичко е пренапрегнато и виси, например, напред. Органите са изместени и органите започват да се свличат надолу, това е неоптимална работа на тазово дъно на 1,000,000%. Вашето тазово дъно не работи както трябва. Не се отпуска, не се стяга, тук няма стабилност и органите просто висят и не успяват да се задържат. Така че болки по време, преди цикъла много силни, от към яйчниците или от някъде, също говори, че нещо в тези частите там не работи както трябва. Естествено, причини могат и други да има и някакви хормонални, разбира се, но аз първо бих адресирала това. Анатомично, какво се случва в тези органи? Дали тези моите органи вътре са в тяхната нормална позиция или вече са така стегнати, напрегнати или напротив много отпуснати, не успяват да държат. Отпускане на дебелото черво, на матката, на пикочния мехур, съвличане на органите, пролапс, това е тазово дъно. Но с кегел няма да го оправите, видяхте защо. Вие работите само с такава малка дупчица, докато тазовото дъно са много мускули, с които трябва да се работи. Така че, да, болезненият цикъл също трябва да мислите. Какво е в моето тазово дъно? Продължаваме. Ето въпрос, който не е един, но да го прочита конкретно този. Правила съм тазова физиотерапия, стола, емсела, пилатес. Сега обмислям вагиналните тежести, които ми предложи гинеколога. Дари, помагай. Ако си правила пилатес,
при мен си минала курса дишане от и до и си го осъзнала и отработила, няма да имаш нужда от вагинални тежести, които ти предлага гинеколог. Нито стол от Немсел, нито физиотерапия, нищо няма да помогне, докато не се научиш да дишаш и да включваш тазовото дъно. Ако правиш пилатеса при мен и твоето тазово дъно не работи при всяко едно упражнение оптимално, не правиш пилатеса при мен. Момичета, аз за това измислих система. Аз за това измислих курс дишане, който някой смятат, че не им е нужен. На всички ни е нужен. И на мен ми беше нужен, повярвайте. Това, че сте пилатес инструктор или правите пилатес, не е равно, че вие знаете как да включвате тазовото дъно. Ето, казах ви, на конференция, или как там беше наречено, на пилатес, йога, там не знам какви инструктори са свързани с mind and body тренировки, 90% от тях не включваха тазово дъно, не го стягаха, а го напрягаха и го изпускаха още повече надолу. Разбирате ли? Не е равно пилатес инструктор, че той знае как да включи тазово дъно с дишане. Дишането трябва да се отработва отделно. Ако вие правите пилатеса с мен и имате проблеми с тазово дъно, спирайте всичко и отработвайте дишането до дупка. Идвайте при мен, имам студио. Дори да живеете в друг град, можете някой път да дойдете при мен. При мен идват от други градове момичета, които искат да ги видя. Пращайте ми видео, ако сте в моите курсове, за да проверя. Но ако вие тренирате с мен и все още имате проблеми с тазовото дъно, вие не тренирате с мен. Вие тренирате нещо друго свое. Тежестите, които ви предлага гинеколог, е от незнанието на гинеколога, че тези тежести само ще ви пренапрегнат сфинктерите, които в един момент просто после ще изпускат и няма да могат да можете нормално да пикаете и да ходите по голямата нужда. Това е. Ако този проблем и ти си в моите тренировки, спираш всичко и отработваш дишането. Идваш при мен дори, ако трябва. Смъкнати черва. Да, също въпрос. Имах смъкнати черва, плюс запек, тазово дъно. Особено това след секцио. Момичета след секцио, работа с белега задължителна. Работа с връщането на еластичността на тазовото дъно и след секцио, и след нормално раждане е задължителна. Смъкнати черва, неработещо тазово дъно оптимално, ситуацията ще се влошава, ако не започнете да правите нещо. В корема е като джобче след секцио, да, защото тази област, където ви е белега, където беше нарязано всичко, не може да се възстанови само, вие трябва да помогнете. В курса ми дишане уча как да масажирате белега, какво да правите с него. Това са задължителни работи, които трябва да включват по принцип лекарите след секцио особено. Да? Смъкнато черво е неработещо тазово дъно. Продължаваме. Връзката между тазово дъно, дишане и правилната стойка. Вижте видеото за стойката, там обясних много добре. Но ако вашият таз е така напред и вие сте така, тук всичко пада напред, тук всичко е затиснато, диафрагма не работи, тазовите органи са паднали напред и не могат да са на своето място. Стойката влияе на това какво ще е в тазовото дъно, какво ще е в диафрагма, какво ще е в коремната област. Дишането. Значи тук е важно да кажа. Аз говоря дишането. Просто. Но може би трябва винаги да пояснявам, че това не е просто да седиш в йога поза, да, лотос, и да дишаш. Дишането се отработва с движението. Това, което в моя курс, аз отговарям за това, което давам аз. Ако просто седнете да дишате, стойката ви няма да се промени. Вие трябва да включвате движение. Аз тези мои практики на дишане започваме лека по лека таза. Вдишахте, на издишване, както отработихме, прибрахме гръдния кош. Движим в различни посоки заедно с дишането. Дишането и промяната на стойката се случват от движението и включването на това дишане в различни движения. Просто да седите пред огледало да дишате, смисъл няма. Движение плюс дишане ще повлияе на стойка и на тазовото дъно. Как да работим при правилната стойка за момичета, за децата да бъдат здрави? Сложен въпрос, защото да накараш едно, да кажем, 13, 14, 15, 16 годишно дете да седи, да диша и да прави тези практики е много сложно. Честно да ви кажа, нямам отговор какво да правим с децата, може би един ден ще намеря. Те още не могат да разберат тази дълбока връзка в тялото ни.
И аз честно за момента не мога да дам отговор как да помогнем на деца, конкретно деца. Okay? Не искам да навлизам в тема с деца, защото аз не знам. Аз знам как да работя с хора 18+, които вече имат малко повече осъзнатост, а не този юношески максимализъм, който има в пубертета, с който не можеш да се справиш по никакъв начин. Честно не знам. Няма да лъжа, че знам отговор на всеки въпрос. Въпросите, да, че има болка преди цикъл по проблеми с изхождането, дали е свързано с тазово дъно, да. Свързано и трябва да се работи с тазовото дъно, както вече разказах, във връзката с дишането, не с кегелите. Може ли да се възстанови тазово дъно? Това имах няколко въпроса на жена родила преди 2 години, преди 10 години. Може да се възстанови тазово дъно при жена родила преди 40 години. Това са мускули. На всяка възраст можете да подобрите. Но хората явно питат и тези въпроси, питат 100% всичко да стане, като все едно не съм раждала. Не може. Признайте този факт. Вие можете да си подобрите. Да подобрите положението, да подобрите ситуацията. За диастаза също има въпроси. Дали ако съм раждала преди еди колко си, разбира се, че можете да подобрите. Диастазата, това го разказваме в курса ви дишане, може да не изчезне, но вие ще се научите да я контролирате. Няма забранени упражнения при диастаза, има отсъствие на контрол. Това е. Така че няма значение кога сте раждали, всичко може да се промени и подобри. За болки по време на секса казах. Също. В повечето случаи това е пренапрегнато тазово дъно, което не знае как да се отпуска. Това са всички ваши упражнения, коремни преси и така нататък, в които вие не знаете как да дишате и вие само стискате и напрягате. Това са клековете ви, в които вие клекнахте и когато се изправихте, на вас ви казаха стисни дупе, стисни това дупе. Стискате, вашето тазово дъно е постоянно в такова напрежение и после по време на акта, който трябва да има някакво удоволствие, вие изпитвате болка. Замислете се как правите упражнения. Въпрос за... тук малко извън тазово дъно, но ще отговоря, напрежение в шийните прешлени и издаден напред врат. Естествено. Всяка промяна на някъде дава напрежение. Работим. Движение, дишане, променяне на подредбата на тялото. Как да се диша правилно в коремни преси? Ако аз сега ви кажа, вие тръгнете да правите така, смисъл няма да има. Първо трябва да се научите на издишване, сега издишах, отвътре да стягате, да включвате коремните си мускули. И когато правите коремна преса, вие на издишване трябва да стегнете и вашето коремче да стане отвътре затегнато, а не е такова изпъкнато. Но всичко това аз обяснявам в курса ми дишане, просто няма как да обясня накратко такава видео, но във всяко упражнение си има смисъл да вдишвате и да издишвате оптимално. И първо трябва да се научите да дишате по този начин и после в упражнение да го вкарвате. Аз уча на всичко това, но така да го обясня за 3 секунди няма как. Упражнения, дихателни упражнения по време на бременност, много често получавам тези въпроси. Не дейте по време на бременност да започвате да се научавате на тези неща. Можете лекичко просто да вдишвате, леко да издишвате, но вашата матка, по принцип и тазовото дъно са вече в позицията на напрежение и страдане. Не дейте сега да започвате да измисляте нещо. Но след като сте родили, почти веднага можете да започвате лека по лека да включвате дишането, тазовото дъно и това движение на тазовото дъно да си връщате тялото в нормално състояние. По време на бременност не препоръчвам да започвате всички тези неща. Не препоръчвам. Има много въпроси за проблеми от към вагиналните инфекции, вагинална сухота, чести инфекции, които се получават, някакви болешки. Да кажа, че всичко е свързано само с дишането и тазово дъно, няма да го кажа, разбира се, но по принцип аз смятам, че всичко каквото имаме като дискомфорт в тази област, ние трябва да се замислим, разбира се, възможно хормони, възможно някакви хапчета трябва, възможно трябва нещо да работите, да приемате и да правите, но винаги трябва да мислите и за това, какво състояние е моят таз. Дали съм постоянно с въпрос подут корем, постоянно подут корем е така. Не, че е свързано с тазово дъно или дишане, но е свързано с нормален само масаж на органите отвътре.
Кой прави този само масаж на органите отвътре? Вече знаете. Нашата помпа, диафрагма, синхронизирана работа на всяко вдишване и издишване, което вие правите, около 20 000 акта на ден. Затова проблеми с храносмилателната система не трябва да се изключва влиянието на дишането на диафрагма. Подут корем, разбира се, влияе това какво ядете. Да, в повечето случаи това са проблеми при жените, че не ядат достатъчно протеини, които са нужни за ферменти. Да, всички ферменти и ензими, които ще храносмилат вътре, са направени от аминокиселини. Да не навлизаме в тази тема. Имам видеа за храненето, за протеините. Ненормално хранене, да, подут корем, избягване на въглехидрати, които са важни за да работи флората вътре, и червата, които не се масажират отвътре. Те сами не могат. Някой трябва да прави такива движения, те да работят добре и да нямате запек и така нататък. Само масаж отвътре, само с правилното дишане и друго нещо няма. Аз изцяло, откакто започнах да се занимавам конкретно с дишането, проблем с подуване на корема. Аз и храната си промених много, протеините покачих, но проблемите изчезнаха, мога да го кажа вече съвсем смело. Така че и за вагиналните, и за храносмилането, и за дебелото черво, мисля, че винаги трябва да се адресира тази област малко по-дълбоко, да, а какво се случва в нея. Ще приключвам видеото, наистина се получи голямо, но пак да кажа, темата аз дори 1% не казах. Просто искам да знаете, че дишането не е просто да седите и да дишате. Дишането, когато ние говорим за здравето на тялото, трябва да се отработва с движението и мобилността и раздвижването. Ако тазът не е раздвижен, ако гръдният кош не са раздвижени, ако вашата стойка е позиция на скарида постоянно, ви няма как да имате тук нормално движение, нормален масаж, нормално включване на тазовото дъно. Мили мои момичета, които сте с мен или не сте с мен все още, но мъчите се с някакви топчета вътре, повярвайте, дори в първите моменти, дни, седмици, да ви дадат някакъв уж хубав ефект, на 100%. Това е доказано. След месец и половина, 2 дори, може би зависи, това ще ви влоши ситуацията, ще направи голямо напрежение в тези органи, ще направи голямо напрежение в сакроилиачните стави, това са стави в таза, ще боли кръста, опашка, ще бъде постоянна някаква болка, ето тук в таза. Болка в таза и по край опашката е тазово дъно. Момичета, това е. Когато не можете да пикаете нормално цистите, това е проблеми в таза и в тазово дъно. Така че всички тези кегели, топчици, столчета, след уж хубавия ефект ще дадат пренапрежение на тазовото дъно и ще дадат проблеми. Искам всяка жена да го разбира. Искам лекарите да го разбират. Ако ме слушат лекари, аз съм съгласна да дойда с лекции при вас, ако трябва да ви го разкажа, да ви го покажа, защото тези неща съм сигурна. И аз говоря без написани записки, аз мога да го кажа на всеки, защото това са знания, които просто са такива, да, това не са измислици някакви, а са наистина научни знания. Търсете повече информация. Тазовото дъно трябва да се с тазовото дъно трябва да се работи, с мисълта, че то трябва да е еластично. Надявам се, че отговорих на някои от тези ваши въпроси, които имахте. Всичко в детайли аз разказвам и с тази теория, и анатомична теория, която някои не харесват, но тя е важна да разбирате. В моя курс дишане, тазово дъно, стегнат корем. Тези 3 неща са свързани. Дишане, тазово дъно и стегнатия корем. И това не е напрежение никога. Ако вие, работейки при мен, дори да сте в курса дишане, продължавате да стискате дупето си, продължавате да усещате някакво напрежение, спрете наистина, защото само ще влошите ситуацията. Чуйте пак, пишете ми: Дари, не успявам да разбера, обясни ми пак, моля те. Повярвайте, аз ще обясня. Моята цел да направя жените по-здрави. Само когато вие осъзнавате какво се случва във вашето тяло, вие ще можете да си помогнете. Спирам, защото казах вече супер много, мога да говоря и още. Това е от поредицата видеа за някакви отделни части на тялото. Преди да слушате това, препоръчвам да чуете, пак да кажа, видео за стойката. Всички линкове,
контакти и така нататък ще бъдат в описанието към видеото. Ще очаквам обратната връзка, ако искате да споделите, оставяте коментар, можете да ми пишете, можете да ми кажете. Ако сте колеги, с удоволствие ще пообщувам с вас, пак да кажа, мога да дойда да направя някакъв workshop, да поговорим на тази тема, да разкажа повече. Ако сте пилатес инструктор, замислете се дали ви разбирате как трябва да включвате тези дълбоки мускули. Ще се радвам да помогна, наистина. Казвам ви чао, пращам ви целувки и до нови срещи!